И здравейте хора, днес ще правим база на дърво. Маняк. Гледайте докъде сме стигнали. Може би ще има 2 епизода, в които ще довършваме базата. Чайте да ви я покажа. Ще има може би 2 епизода. Това ще е първия. И ето маняк сега слиза Данчо. Ще слиза да взима дъски. За днешната цел е да направим още една пейка и горе-долу да стабилизираме още базата. Това мислим да ни е маса, но за сега още не сме направили базата. Виждате цялото дърво. И нека да започваме. Его Данчо слиза. Да поемаш. Сега трябва да поемам хора, така че... Не ли бащата на Даниел е? Я да е. Да, той само Даниел е... Първа дъска взета. Да, не знам за какво ще използваме. Някаква дъска още. Тънка, ето я. Ето подаваме Данчо дъските. Да, има ли смисъл? Дера знам, може пак нещо да стабилизираме. Опа! Така, Данчо се качва. Това е доста тегаво. Днешната цел ни е да направим пейка. Да преградим базата. Най-вече там около пейката. И да направим още закачалки. Да видим дали ще изпълним тези 3 мисии за това видео. А ви останете да видим дали наистина ще изпълним това. Дай първо да забием този с пейката. Забиваме. Така хора, сега Мони ще забива новата пейка. Изкриви пирона. И така хора, първия гвозд е забит. Не трябва ли да забием поне още един бе? Да, сега го сигурно. Сега ще забиваме втори гвозд на същото място, за да има опора и да е стабилно. И така хора, втория пирон е забит, но имаме съмнение, че дъската ще се степи. Коя дъска ще се степи? Няма шанс. С сепи, нали знаеш какво става? Някой ще пропадне. Всичко. Не, няма да се степи. Трудна работа. Да, ама не там. И така хора, ще забиваме трети пирон. О, чакай. Това ще е по-труден. Важното е да влезе. И така хора, имаме малък проблем. Пирона се изкриви. Ще ги пари. И пирона се заби. И в двете дъски. И така хора, втория пирон е забит. Третия бе. Третия. И преминаваме към другия край. Сега Данчо ще забива. Натичка. И Данчо започна да забива. Чука, ама какво чука и той не знае. Данчо почувства проблеми. Говориш ли? Малък проблем, ще би се чука.
Чекай. Преди чупил се? Не. Чекай, сега ще го правим. Данчо управача на чукове. Внимай да не фръхти пак. Така, сега Мони ще се опита да го прави. От чука падат пирони. Трябва още. Давай. И хора, Мони оправи чука. Трябва още. Знаеш какво може да направим? Да забием още един пирон в чука. Не, мисля, че е добре, ама едва ли швъртне пак. Мисля, че е добре. Данчо прави тестинг на новата дъска. Ще издържи двама. Не бе, добре, нещо. Чу са кръц от дъската. Пак се, че не. Повече! Може ли чука? Така хора, след кратка почивка Мони ще почва да забива втори пирон. Вече сме с малък чук. Заради кой ли? Бе, не знае! Знаеш ли за този кой ще... За този тук? Кой ще е най-добре? Да го извадим. Ще можеш ли да го извадиш? Или ще се мъчиш да го забиеш? Това е най-добрия вариант. Ще трябва още прави доста. Да. Процес на трети пирон. И така, хора, Мони заби пирона в двете дъски. Остава само додолу, за да не излизате груз. Дойде някой мангалче. Мони иска да му фърля чука. Хора, дойде и второ мангалче, сбирката на мангалчетата. Ето ги, седят с драговете. С драганите. И пирона се заби! Официално. Още един не може нужда. Със сигурност. То там е по-калпаво от тук, бе. Прав си. Дай да забием там. Трябва да забием. И хора, първа пейка, смисъл пейка за деня, направена. Трябва да се забият още пирони, но иначе вече е горе да оздрава. Източи повече, май няма да забием. Хора, продължаваме. Малко спряхме, защото тук е много тегло да се забият тези гвозди и... Той те е влиза ли? Ой, излезе изпра. А? Аз го засна. Ти няма за да не разбираш, май не е влязъл. Продължаваме тук. Ма трябва да държиш. Ще държа. Хора, ето. Ще сложим и тук тази дъска, защото за там е твърде къса. Тук виж, тук е стабилно.
заради там е твърде къса. И зато ще сваляме гумата. Падна. Готова е. Не, има на едно малко. Значи да се държи. Съвсем маличко. Стань. Давай. Ма къде ще я закрепим? Ей там горе да виси. Оба! Падна. И така, хора, ще забиваме ето тази втората дъска. Но нека разчистим първо малко терена. И Мони започва с първия пилон. Ама ти трябваше да държиш. Добре, сега ще дръжам. Ако искаш спри. Чай. И аз опитате? Добре ли? По-добре. Мести се. Чай. Хора, ще спрем за малко, че не можем да правим двете едновременно. Ето го Мони иначе. Ето, забихме и малко укрепихме и може би за укрепване мисията мисля, че е изпълнена. Сега да закрепваме. И за качалки мисля, че не трябва да ти държа. Да, не трябва. И с другия чукай сега. Малко да го оправя. Ще направя за качалки. Защото имахме 3 мисии. Да направим за качалки. И сега ще направя. Хора, направих за качалки. Да, за качалките са от гвоздени. Нормални за качалки. А той забива, така че 3 от 3 мисиите са изпълнени. А ти с дъска ми окапала ли така? Да биш леко се изкърчи. Поне държи той. Да. Тук Данчо забива сега. Да му държа малко. Няма смисъл. Това дупката стана много голяма, къде ти забивам. Не става. Ще влиза ли? Да, ако искаш, аз ще държа, ти с 2 ръце утре. С 2 ръце да и тъй драми на. И така, хора, мислим да приемаме успешен. ремонта за днеска. Сигурно ще има още 2-3 епизода, но ще очаквате още яки видеа. Ама за това трябва да се абонирате, да знаете. Ето той прави тест. Аз бях Монката. Ти кой беше? Данчо. Аз бях Данчо. И Айчо.